година ще бъде 5 дни. Нали, всеки ден ще бъде там. И тя вика, добре, няма проблем. Ама сега за вакансията ми вика 3 пъти. И аз първо не казах нищо, ма се ядоса, защото трябва да натоваря мама 2 дни да го гледа, разбираш? И оня ден викам, макар че аз не обичам да се разбрам, много ми е неприятно, ама те като да принуждават, просто викам ще звъна. И тя, понеже майка е виж колежка на моята майка, а па се кърва и, аз познавам мъжа и ми е бил колега, се кърва и ми е била колежка, нали така сме по-близки, то не че толкова близки, ама айде познаваме се, нали, от много време. И говоря на Фани, нали, тя така каза, викаме Фани, аз да ти кажа, не съм съгласна Мартин да не ходи на тия 2 дни. Викам, кои деца са с приоритет, нали, с какви приоритети, и тя като чу това. Защото аз се захапах, нали, веднага, що Мартин няма да ходи, кой е там, нали, пък Мартин няма да ходи. И понеже тя знае, че едната заместник кметица ми е приятелка и другата дето има шефка на тя, и тя не ми е толкова само уважаема жената, разбираш? И страх да не взема нещо да се оплача, макар че аз няма да отида, защото сега аз няма да се излагам. Къде отиваш? И веднага като я рекох и викам, чакай, ще питам екипа, нали, ще обсъдиме и ще ти върна обаждане. И точно нямаше и половин час, след половин час ми звъни и вика, да, ще го взимаме и 5 дни. Да. Не, тя много не смее, защото, нали, ти казвам, абе, то ми донесе динята тук. Стига, бе, не може. Що после дията и стане свинщина и ще ядеш бой. Мали ми, тя те жима и той я. Те големи, аз гледах по-малка, те всичките големи, аз взех 2 дини. И едната на обяд резахме и сега ядохме и съм я прибрала там в хладилника. Ма той много обича диня. Остави динята на земята! Ще те бия. Бе, Мартине, това не е топка, бе. Остави на земята. Кажи. Ей така, престани! Затварям ти, защото това ще пръсне динята, да стане си. Гледай, фърлия и спокая, май ще го бия така. Айде, чао. Абе, престани с тази диня, бе! Махай се, чача!